името Му, издигаме името Му. Царя на царете, Той заслужава. Покланяй се днескашния ден на Господа. Алелуя! Заставам пред Теб на колене и Те моля от сърце. Предавам си живота на Теб. Господи, промени ме. Можем ли да се справиме за Господа? Заставам пред Теб на колене и Те моля от сърце. Предавам си живота на Теб. Господи, нека да кажем: Исусе, Исусе, Ти си моя Бог. Исусе, Исусе, Господ мой, истината, пътя, Ти си Боже мой. Исусе, Исусе, Ти си Господ мой, истината, пътя, Ти си Боже мой. Исусе, истината, пътят и живота. Исус е Алфа и Омега, първият и последният, началото и края. Злото казва на Господа, че всичко ще премине, всичко ще отпадне, но любовта на Господа ще остане. Тая любов ще те спаси, любовта на Господа ще те дава живот. Заставам пред Теб на колене и Те моля от сърце. Предавам си живота на Теб. Господи, промени ме. Заставам пред Теб на колене и Те моля от сърце. Предавам си живота на Теб. Господи, промени ме. Айде всички: Исусе, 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 Ти си Господ мой, истината, пътя, Ти си Боже мой. Исусе, Исусе, Ти си Господ мой, истината, пътя, Ти си Боже мой. Как да не хвалим името Му свято, който прави чудеса и знамения? Айде, пастор.